Здравейте, любители на модата! Готови ли сте за поредната история в ефира на Code Fashion TV? Днес в студиото на Discovering Fashion смятаме да си поговорим за италианския шик. Вплел в себе си традиции и космополизъм, целомъдреност и сексапил, и сексуалност, ако щете, страст, адреналин, спокойствие и красота. Да, днес най-накрая на фокус ще бъде модна къща Dolce & Gabbana. Брандът, който успя да събере на едно място изтънчения и уличния стил, така както събра историите на двама великолепни законодатели на модата. Доменико Dolce е роден на 13 август 1958 година, близо до Палермо, в скромно семейство с патриархални основи. Бащата на Доменико управлява малка шивашка фабрика и запознава сина си с семейния занаят. След завършване на училище, той се обръща срещу патриархалните порядки в семейството и отказва да продължи семейния бизнес. Постъпва във висше художествено училище и след като го завършва, напуска родната Сицилия, за да покори Милано. Стефано Габана е пълна противоположност на своя бъдещ партньор. Социален и активен, висок и слаб, той се ражда в Милано на 14 ноември 63-та, в далеч по-демократична среда. Стефано е извънбрачно дете на един от най-известните и богати милански стилисти, който е можел да изпълни всяко едно желание на юношата. А Стефано имал две страсти – рисуването и пазаруването на най-новите колекции в миланските бутици. Габана завършва художествения колеж и известно време работи като график. Тези две лични истории се сливат в Милано през 82-ра. Работейки като асистенти в едно и също студио, Стефано Габана и Доменико Dolce се опознават и решават да създадат съвместен моден бизнес. Независимо от различията във възпитанието и произхода, дизайнерите намират общ език чрез рисуването. Общата си страст към епохата на барока и картините на художниците от това време и класическото италианско кино от 50-те. Първото представяне на колекция се провежда в едно от миланските кафенета. През 85-та година дизайнерите участват в изложението Милано Колециони. Там те представят колекцията Real Woman, насочена към уверените и силни жени с нормални, не моделски мерки, като канят свои приятелки да покажат творенията им на подиума. Тази колекция постига огромен успех, защото буквално събира модата и назряващата революция. 1987 година отбелязва знаков момент в историята на Dolce & Gabbana – откриването на първия шоурум в родното Милано и пускането на линия трикотажни дрехи. Мъжът Dolce & Gabbana е свободен и не се вписва в никакви рамки, граници и клишета. Стреми се към удоволствие, успешен е и внимателен към детайлите. Сам избира какво да облече. А жената, облечена в Dolce & Gabbana, се превръща в Ла Сицилиана, сицилианката или слънцето, около което се върти всичко в работата на известния дует. Целомъдрие и сексуалност се преплитат в облеклото на бранда с помощта на деликатни материи, дантели, елементи от мъжкото облекло, курсети и сутиени, а черният цвят и леопардовият принт стават отличителни за марката. Жената Dolce & Gabbana знае, че е красива и не се притеснява да го показва. Тя носи главата си високо, изискана е, изтънчена, женствена и много уверена в себе си. Именно с една такава Ла Сицилиана, с красивата Гери Дончева, PR и менеджер, днес ще си поговорим за шедьоврите, създавани от Стефано и Доменико. За приказните им ревюта и още по-впечатляващи колекции, инспирирани от средиземноморски блясък и барокови традиции и елементи. Ще си поговорим за Сицилия, за семейните ценности, за фамилията и за традициите. Добре дошла, Гери! Добре заварила, и ти си една такава сицилиана олицетворение на това, което правят Dolce & Gabbana. Винаги много стилна и толкова много ти отиват техните произведения. За това не знам, за себе си не знам, но ти определено си такава уверена, с винаги високо вдигната глава, изтънчена, изискана и в приказен туалет на Dolce & Gabbana. Разкажи ми малко повече за него. За него какво да разказвам? Той е шарен пъстър, такъв какъвто е живота. Той е олицетворение на максимата, в която вярвам, една от максимите, в които вярвам, че всеки ден човек трябва да празнува живота, защото всеки един ден може да е последен. Не се знае, нищо не се знае. Харесвам техните сицилиански вдъхновения, които са пренесени върху дреха.
техните последни колекции, като казвам последни, може би от 2000-та година насам, и тези, които познаваме като стила Dolce & Gabbana, е именно такъв шарен, цветен, пъстър, модерен, жизнен. Така, един микс от различни шарки, щампи, цветове. Да, мога да ти кажа за тези обици в момента, защото ги има и на, има го същия принц и на върху роклята. Може би преди месец бях с майка ми в Италия по работа и влезнах в бутика, просто да разгледам. Нямах никакво намерение да си купувам каквото и да е. Моето посещение не беше с такава цел, но все пак исках да разгледам и видях тези обици и се влюбих в тях и дойде там продавач-консултанта, който с едни маниери почна да ми разказва една история и аз си казвам, няма нужда, нали, ние само разглеждаме. Той казва, не, трябва да чуете тази история, независимо дали разглеждате или не. И ми разказа, че всъщност това е главата на един арабски принц, който отишъл в Сицилия. Кораба му е спрял там. И той се е запознал с една сицилианска жена, която е най-обикновена жена, не е принцеса или подобно, просто най-обикновена жена от Сицилия. Те толкова много се влюбват и прекарват една невероятна нощ. И тя толкова много се страхува, че ще го загуби, тъй като той на сутринта трябва да си тръгне оттам, че тя му отрязва главата. И аз ето така гледам и майка ми, която е до мен и слушаше тази история на английски, и тя, нейният английски не е толкова добър, колкото моя, но тя разбра, че някой е убит и му отрязва главата. Казвам, а какво става тук? И разказвам накратко на нея. И тогава, след като жената отрязала главата, толкова много искала да се похвали на всички какъв красив мъж има, че го оставила главата му на прозореца си върху някаква саксия. И тогава всички минувачи през нейната улица са виждали тази глава и са си казвали, Божичко, каква красива мъжка глава. И са почнали да правят всички тези вази, предмети с главата на този принц. Тази история никога не я бях чувала и нямаше да я науча, ако не бях посетила бутика в този ден. И си казах, ето за тази история трябваше да си купя тия обици. Така че това е историята зад обиците, които нося днес. Всъщност това финтет към Dolce & Gabbana, как се появи? Любов от пръв поглед ли беше? Защото тяхните шедьоври всъщност, да, шедьоври са, но предизвикват различни емоции. При някои наистина е любов, а при други изцяло отричане. При тебе очевидно е любов. Как, кога, защо? Всъщност не си спомням първия път, когато съм се сблъскала с името Dolce & Gabbana, но си спомням, че още от началото, когато виждах техни произведения, когато чувах за техни ревюта, нали, това говоря за 90-те години, когато нямаше интернет, нямаше кой знае какъв достъп до мода 90-те години. Помниш, да, в България беше списание. Някой, ако ти донесе от чужбина някакви по-модерни четива. И тогава, винаги като видя нещо на Dolce & Gabbana, трябва да го разгледам в детайл, какво е, как е. Прави ми впечатление, между другото, че ревютата им от 94-та и 95-та година носят един по-бунтарски дух, един футуризъм, дори извънземен шик. Извънземен, да, предвид такова ревю. Нещо като НЛО. Mm-hmm. Но това, което познаваме днес, е много повече Dolce & Gabbana, отколкото... Женственост, точно сексуалност така. И едновременно с това целомъдрие. Точно така. Затова ли именно ги поставиш като номер едно в като модна къща, любима твоя? Не само заради това, а и заради начина, по който се чувствам, когато нося техните дрехи. Аз чувствам по-уверена от всякога. Чувствам се по-специална. Независимо дали става въпрос за личния ми живот или за професионалния ми живот, винаги когато съм с рокля на този бранд, аз се чувствам уверена, на място, достойна. Няма как да останеш незабелязана при всички положения. Със сигурност. Но както това е добре, така пък ги обвинявате, че веднъж появил се с туалет на Dolce & Gabbana, толкова е запомняш се, толкова характерен, че трудно го обличаш втори път. Едва ли не, скъпи дрехи за еднократна употреба. Да, докато при Валентино, Армани,
Диор, не е така. Ив Сен Лоран, всичко да. Е абсолютната класика. Да, има го този момент. Има го и момента на обвинения. Хората, някаква част от хората казват, ето, дефицит на внимание. Затова си е облякла такава дреха, за да може всички очи да са в нея. Но какво лошо има всъщност в вниманието? И не смятам, че поради дефицит на внимание някой облича една дреха или друга. Смятам, че това е въпрос на усещане, въпрос на настроение в конкретния ден, въпрос на хора, с които ще се видиш, въпрос на твое лично усещане за самия живот. Защо поне с дреха да не направим живота си малко по-щастлив, весел, цветен, красив, нали? Точно така. Знаеш ли, когато преди около 10 години посетих техния бутик в Флоренция, тогава избрах си няколко дрехи и влизам да ги пробвам, може би 2 или 3 комбинации. И излизам от пробната. Дамата, която ме обслужваше, толкова много хареса как ми седят дрехите, че започна да ме снима. Питаме, разбира се, може ли да снимам. Започна да ме снима. Каза, чакай, стой. Ти си олицетворение. На... Да, тя каза, вие сте олицетворение на дрехите, които са създадени от Dolce & Gabbana. Точно за хора като вас са създадени тези дрехи. Тя повика другата част от персонала да дойдат и те донесоха купища дрехи, почти... Цялата колекция. Почти цялата нова колекция. Ли не. Наистина много неща и казаха, моля, пробвайте ги. И аз им казах, моля, аз не мога да си позволя да купя толкова много неща, ще си купя едно или две. И те казаха, не, тук не става въпрос за купуване. Направете го за наше и за ваше удоволствие. И може би в продължение на един час аз мерих дрехи, се чувствах като на ревю и си направихме един такъв моден полуден. Такова нещо не ми се е случвало в никой друг бутик, на никой друг дизайнер. И това е част от техния бранд менеджмент, според мен, да карат клиентите да се чувстват като звезди, да карат хората да се чувстват значими. Между другото, тогава осъзнах, нали, пробвайки толкова много техни дрехи в един и същи ден, осъзнах, че техните кройки са направени да подчертаят женските извивки, така, а не да ги прикрият. Докато при други дизайнери го има това да прикрие обемното дупе, да направи по-плоски обемните гърди, докато при Dolce & Gabbana каквото има, що трябва да бъде показано, с стил, разбира се, не да бъде гротескно. Много хора казват, техните произведения са пълен кич, но аз на ръба, не смятам, да така, кажем, да, на ръба, но на ръба не, са, не прекрачват нещата, границите. Точно така, много са премерени нещата, много са изискани, типично по италиански стил. Аха, да прекалят, но не. Имаш ли си любима колекция? Любима колекция не, но или си ревю? Имам любим стил, именно сицилианските неща, тези шарените Майорка принтове. Майорка принт, да. Точно, точно. Винаги има много цветя също, от време на време, дали рицари, дали пък плодове, много интересни вдъхновения. Изцяло от Сицилия, от родната Сицилия. Точно така, аз наскоро си купих от тяхната колекция напитки. Сега много хора ще се изненадат, но те всъщност правят и вино. И много останах впечатлена, защото те също са от Сицилия, от Етна, където е защитена територия на ЮНЕСКО. Нещата са прекрасни. Да, те имат и много различни колаборации. И с Мартини имат колаборация, и с автомобили. Да. Мисля, че Citroën C3 беше инкрустиран с Сваровски. И Fiat 500. Да, и Sony Ericsson имаха много интересен телефон. Така че те са отворени за различни колаборации. Отворени са на ревютата им да има хора от... реално не от модели, не професионални модели, от да, целия свят. Независимо дали са звезди или една порядъчна жена на достолепна възраст от Сицилия. Да, имаха едно ревю само другаде. С така по-възрастни модели. Да, имаха и ревю и едиториална колекция със снимки с техни клиенти. Така че не се знае, някой ден ти и аз може да застанем на това ще е интересно проект, да. Чудех се
Какво прави този бранд толкова успешен, имайки предвид, че те се запознават през 80-та година, един е по-голям от другия с 5 години. Нов бранд. Сравнително нов бранд. И е толкова трудно да пробиеш в света на гигантите, защото тогава ето Dior е в апогея на славата си, в абсолютния връх. Джорджо Армани, нали, тогава е ерата на супермоделите, тъкмо започва. Версаче, пък да не говорим. Той е почитан като моден бог. Точно по това време, да. И как те стартират? 83-та година започват техния проект, но той не вижда бял свят до 85-та година, защото няма финансиране, но те не се отказват. Преди това работят за друг моден бранд и се отказват от работата си, инвестират 2 години от времето си, от всичките си спестявания, за да започнат този проект. И се чудех, кое е направило марката толкова успешна. И сега от пиарска гледна точка да ти кажа. Стефано, който, може би Стефано или Стефано, италианците ще ме прощават за ударението, той е от по-виша класа, отколкото Доменико. Той е роден в Италия, в Милано. Има по-различен достъп до света на модата и той е креативният директор на маркетинговите комуникации към днешна дата. Той е човека, който се занимава с пиара, с разпространението на всички тези красиви неща по света, докато Доменико е по-скоро по креативната част и техническата част на самите модели. И тази комбинация, точно така, двете половинки на една ябълка, двете половинки на едно цяло, именно тази хармонична опаковка завършват целият този продукт. Сега някой може да си каже, като ни гледа и си каже, да, но те нали са били гаджета, вярно е, но е много хубаво, че те са достатъчно интелигентни да направят така, че личния им живот да не пречи на бизнеса, защото към днешна дата те не са двойка. Им, да. И дори света разбира, че те не са двойка 2 години след като те приключват връзката си. Може би защото осъзнават, че ако светът научи за техния личен крах, ще си помисли, че и професионалния живот ще бъде пострада. Не толкова продуктивен и ще пострада. А всъщност той не страда. Страхотни ревюта, всяка една алта мода и алта сартория е все по-грандиозна, все по-цветна. Приказно, какво мислиш за последното им ревю в Венеция? С дъждата и градушката. Да, мъжкото ревю. Имаш предвид. Окей, това с кристалите. Беше много нетипична обстановка. Мислех, че ще бъде по-шарена самата сцена. Мислех, че ще бъде по-сицилианско усещане. Но всъщност те направиха един... Те се вписаха прекрасно в обстановката на площада там и всъщност беше наистина приказно. А после пък в Арсенале, мъжкото ревю, то пък беше запомнящо се, винаги ще се помни с този дъжд. Да, с градушката. Да, малко ми идваха в повече някои артистични решения, като например дълги обици за мъжете, но вярвам, че това е само в идеята да покажат един аксесуар, а не че вярват, че някой мъж ще го облече, ходейки някъде. Въпреки, че на Филип Киркоров би му отивало подобно модно решение. Ако сицилианката и Сицилия могат да се илюстрират с едно ревю, кое би било то? Ревю на Dolce & Gabbana? Или всичките, пък знаеш, маркетингова като кампания? С възрастните дами, бабите реално. До голяма степен това. Но това е само черешката върху целия сладкиш. Смятам, че всяко едно ревю е като парченце от един голям пъзел, запълващ картината на Dolce & Gabbana и тяхната сицилианско вярване. ДНК. Да, точно така. Аксесуарите са част винаги от тяхните колекции, то значима част. Ти си ми донесла не чантата Сицили, друга емблематична тяхна чанта. Да, това е чантата барабан, която наистина човек, ако си я сложи ето така диагонално през тялото, прилича на барабан, на който може човек да свири. Винаги с интересни хрумки. Да, така е. И когато я видях, бях сигурна, че тази чанта е за мен.
Някои хора от моето обкръжение ми казват, че това е too much дори за мен, но начинът, по който ме кара да се чувствам, е по-важен за мен, отколкото да ми е важен някой друг как се чувства от това. Любима мисъл за модата имаш ли си? Любима мисъл за модата. Между другото, сетих се, че Dolce & Gabbana отричат минимализма. Очевидно. Да, очевидно. Може би подкрепям това твърдение и тази мисъл много ми харесва. Минимализма е скучен и не е за мен. Аз ще продължа мисълта на Гери. Всъщност ще завърша не с крилата фраза на Dolce & Gabbana, а с тяхното златно правило. Те казват, че няма правила. Трябва да се оставим на свободата. Така че, скъпи приятели, с свободата напред и не забравяйте да ни следвате в Instagram и Facebook. До скоро!